А сега продължаваме напред с поглед към случващото се в Украина. Войната там продължава. Руските сили в Украина се прегрупират, за да засилят атаките си в източната част на страната. Това показват последните оценки на НАТО. Великобритания твърди, че Русия пренасочва между 1200 и 2000 военни от Грузия към Украина. В поредното си видеообращение президентът Володимир Зеленски каза, че ситуацията в Южна Украина и Донбас остава изключително сложна. Той потвърди, че Русия струпва нови войски около обсъдени от седмици Мариупол. Според него, украинските сили са изтласкали руските войски от Киев и Чернигов. Москва каза, че тези два града вече няма да бъдат в фокуса на атаките, а вместо това Русия ще пренасочи усилията си към Донбас в източна Украина. Петте дни на февруари нашествениците се опитват да проникнат в дома ни от различни посоки. От земята, от небето, от морето. Те пълзят, летят, плават. Имат толкова много зло, толкова много жажда за унищожение, че ни напомнят не за хора, а за нещо отвъдно. Чудовища, които горят и грабят, които атакуват и са склонни да убиват. Някакви адски химери. И ново напрежение около търговията с руски газ. От днес Москва въвежда нови правила като реципрочна мярка към така наречените неприятелски държави, към които пряко спада и България. Още днес държавите от списъка, част от които е и нашата страна, трябва да си открият специални руски банкови сметки, забележете, в които да трансферират долари и евро. Банката ще използва тази валута, за да купува рубли на борсата и да прави плащането. Остра реакция дойде от Германия, позиция има и от Съединените щати. Джо Байден пък обяви, че пуска на пазара най-голямото досега количество петрол от стратегическите запаси на Съединените щати. И още президентът призова петролните компании да произвеждат повече количества, за да свалят цените на горивата. По думите му, в момента има около 9000 одобрени, но не използвани разрешителни за производство. Да чуем какво каза още американският президент Джо Байден. Истината е, че на компаниите ще са необходими месеци, а не дни, за да увеличат производството. Наредих освобождаването на 1 милион барела на ден от стратегическия петролен резерв за следващите 6 месеца, или общо над 180 милиона барела. Това е военновременно средство за увеличаване на доставките на петрол. А жертвите след удара по областната администрация в черноморския град Николаев продължават да се увеличават. Властите в Украина предупреждават за опасност от ракетни удари в Одеса. Специалните ни пратеници Мартин Георгиев и операторът Росен Илиев разказват. Запознайте се с Вячеслав, познат е в Николаев като Слава. Собственик е на едно от елитните заведения в града, но в началото на войната всичко се преобръща за бизнеса му. В началото, когато започна войната, бяхме в шок от това, което се случва и не очаквахме това. Първите три дни нито един работник не дойде на работа и всички ни беше страх. Но след това разбрахме, че е нужно да помогнем на жителите и нашите войници. Събрахме се два ресторанта и се обринихме с идеята да правим по 200-300 порции в помощ на армията. А и работейки въпреки вечерния час, осигурявахме достъп за клиенти, които идваха да се разтоварят от тежкия си ден. Вячеслав също е сред леко пострадалите от военните действия. Но мой дом обстреляли 5 марта. По моя дом стреляха на 5 март. Домът ми се намира до летището, а то беше едно от първите, което беше обстреляно. Поради тази причина, превантивно, той е заковал прозорците на заведението си с дървени летви. Но как един ресторантьор от Николаев гледа на войната в Украина? Анализът на Слава се доближава до повечето експертни мнения за инвазията в южната част на страната. Николаев е важен, защото е с излаз на Черно море и планът е да се вземе достъпа на Украина до крайбрежието и да се вземат, освен Крим и Херсон, Николаев, Приднестровието, Одеса, защото знаят, че 80% от износа, който прави Украина, е от тези места. Николаеви, в Украине нет нацистов. Николаев и Украина няма нацисти, има националисти. А разликата между нацисти и националисти е голяма. Ние, националистите, обичаме своята родина. За новините на Нова, Мартин Георгиев.
Оставаме на темата, като ще добавим географията на целия този конфликт, продължаващ повече от месец вече. Войната в Украина все още тлее, търсят се пресечни точки, преговорите също продължават пореден кръг от такива в Турция, по последна информация. Емил Спахийски е при мен, за да погледнем наистина на географията на този конфликт, докъде стигнаха настъплението на руските войски, отдръпват ли се те, каквато заявка направи Русия, или... Става въпрос за една нова стратегия, прегрупиране. Здравей, добре дошъл. Добро утро. Всъщност това, което ни показват картите, е, че има някакво контранастъпление на украинската армия, което е малко измамно като информация, защото всъщност руската армия тук в района на Киев, вие виждате, че всъщност Киев е обграден от всякъде практически, само от запад има подход, в който може да се стига до украинската столица, а докато руските войски стигнаха още първата седмица до тези позиции и практически не са мръднали оттам. Това, което всъщност е стратегията на руската армия, да не влиза в директни конфликти, сериозен контакт да има между двете армии, като основната част на направлението на удара, тук целта е да се блокира столицата и по този начин да се парализира цялата държава. Тъй като държавното управление е парализирано, цялата държава в момента не функционира. Основните удари все пак отиват тук в Луганск, Донецк и в Харков. Тъй като основната част от украинската армия се намира там и може би бъдещата цел е да бъде вкарана в чувал цялата армия в на Украина. Да погледнем обаче и към Николаев, защото специалните ни пратеници Мартин Георгиев и Росен Илев разказаха наистина за ударите там. Колко е тревожна обстановката. Има заплахи към Одеса. Не за първи път, между другото, за последните месеци. Аз мисля, че Одеса ще бъде пощадена по някакъв начин, защото това, което всички виждаме, е, че голямата битка за Мариупол. А в момента практически градът е превзет. Останала само една част в покри пристанището, където се намират и остатъците от полка Азов и другите териториални сили за отбрана на Украина. Като в момента от няколко дни там не се водят реални бойни действия, т.е. няма сериозни удари. Това означава, че в този малък плацдарм, който е останал в Мариупол, има огромно количество от цивилни хора, които се ползват и като щит, но и огромна част от тези, които са останали от украинските сили. Това, което според мен един мрачен вариант има, в който това се превърне в украинската Сребреница. Ако спомняте, тогава по същия начин имаше един анклав, който сръбските сили бяха обградили, изтеглиха всички жени и деца и след това, за съжаление, бяха погубени някакви 7000 човешки живота. Гледаме към другата карта, обаче на мен много ми се иска, всъщност друга ли е тази карта, колеги, или гледаме същата карта? Да. Ето е другата карта. Нет. Преди да погледнем към нея, само един бърз въпрос. Защо Путин не успя някакси да окупира Киев? Защо? Умишлено ли беше това? Някаква стратегия ли е? Толкова ли е трудно? Киев не му е нужен. Няма смисъл. Не беше ли това целта, за да смени правителството, да смени изобщо управляващите? То проблема на правителството в Украина е, че има националисти, които са склонни да пожертват Зеленски само и само за да продължат съпротивът срещу руснаците и те не искат по никакъв начин да има мирен договор. Има и другите, които искат бързо да настъпи мир, за да се нормализира държавата, да се мине в едни много дълги преговори. Но това, което руснаците постигат, и ние, между другото, точно преди войната с теб говорихме тук, да, на тази карта, че целта всъщност е да се затвори Азовско море и да стигне до Одеса. Да. Всъщност Мариупол е изхода на Украина, на житницата, която е с всичките доставки, които за зърно отиват към света, към Африка, към Европа, минават от Мариупол. Одеса е блокиран абсолютно по море с руски кораби, отзад е обграден по всякакъв начин не може да се... Тоест, парализиране самата Одеса. И мисля, че ще има военни действия в Одеса. Дай Боже да съм прав. Но Украина, тоест Киев, изобщо не му е необходим на Путин, защото това е огромен град с много... Ако се влезне вътре, ще има страхотни разрушения, ще има страшно много жертви от двете страни, а това не е целта на Путин. Както самото начало той си твърди, това е Донецк и Луганск. Още не е напълно завзета цялата територия. Трябва да се сине до Запорожие и догоре Крематорск. Крематорск е всъщност града, от където започнаха събитията през 2014 година, когато един ден се събудихме
и там започва гражданска война. Така че, така както и самия Путин е поставил, това е Лугански и Донец да бъдат самостоятелни републики. По-нататък най-вероятно анексирани. Между другото, много интересно е това, което се случва тия дни, ние докато се взираме в Украина, какво се случва в Грузия, където 2008 година също имаше война. Разкажи ни какво се случва наистина там. На 11, на 11 април ще има президентски избори в Южна Осетия, която е по същия начин, по същия абсолютно сценарий Лугански и Донецк. Там беше Абхазия и Южна Осетия. Южна Осетия се провежда президентски избори, които бъдещият президент, който нямаме никакво съмнение, че ще бъде избран, ще насрочи референдум в края на май, началото на юни, в който южноосетинците да гласуват дали да се присъединят към Северна Осетия, която е част от Руската федерация, т.е. Южна Осетия да стане руска територия. А това, ако се случи, на практика руската граница ще минава на 500 метра от магистралата Тбилиси-Поти, която е всъщност стратегическия път на пътя на Куприната и там наблизко минават газопровода Джейхан-Баку, там минават петролопровод, така че... Тоест, незабелязано от нас, които сме се фокусирали на войната в Украина, има едни много важни процеси, които са точно в същия район. Това ще бъде чиста анексия на грузинска територия, която може да се случи. Същото нещо в Абхазия започва този разговор, дали трябва да има референдум или не трябва да има референдум, което може да бъде и инструмент на Путин да притиска и съседите си към... да бъдат внимателни. Между другото, Грузия, която няма нито един повод да обича Русия, в момента категорично отказва да се включи в санкциите срещу Русия. Точно от страх. Изключително интересни детайли сподели току-що. В този смисъл и в този дух на разговора, как гледаш ти на тези преговори в Турция, които тъкат? Украина каза, готови сме за неутралитет. Друг е въпрос, как би изглеждал този неутралитет? Какви гаранции би имал? А Русия каза, ще отдръпнем и ще ограничим военните действия, което се погледна с абсолютен скептицизъм от Зеленски. Между другото, тези военни действия имат и нещо много важно като цел за Москва, и то е пълното унищожение на украинската армия като мощ. Техника, съоръжения, поделения, летища. Тоест след края на военните действия украинската армия практически ще бъде оголена. Меко казано. Това, което се... Аз не мисля, че целта на Путин е да седне с Зеленски да подпише мирен договор. В момента това, което виждам в дълбочина, е, че всъщност това, което прави Кремъл, е да клати цялата световна финансова система. Ние виждаме, появяват се новини, в което Саудитска Арабия започва преговори с Китай, част от сделките да преминават в юани, не в долари. Виждаме, че между Китай и Русия започват сделки, които са да бъдат рубли юан. Т.е. удара към американски долар е много сериозен. Да, още повече, че с продоволствената криза, която се задава в целия свят, това е благодарение на блокираната Украина, в която нито руското зърно, нито украинското зърно ще може да излезне. Това са 30% от световните запаси на зърно. Доколко обаче Русия успява наистина да клати света? Това е едната трактовка на събитията ли е, въпреки че, за съжаление, говорим и за човешки животи. Защото пък Запада казва, пълната изолация на Русия е факт, санкционираме и така нататък. Но днес пък научихме за това, че ще плащаме в рубли. Някакви банкови сметки ще се отварят, за да се превеждат евро по принцип, и долари, да се купуват рубли. Изолацията е доста сложен инструмент в политиката и не винаги води до нещо. Кой наделява? В смисъл, че Русия имат, както се казва, запаси за доста дълго време да издържат самостоятелно, без никаква помощ. Те имат всичко. От вода, прясна вода, през храна и енергия. Те имат абсолютно всичко, което им е необходимо да съществуват сами. Разбира се, това е катастрофа за Русия. Без никакво съмнение. Това, което прави Путин, е задължително. Трябва да бъде осъждан от всеки нормален човек, който гледа на политиката. Но ако искаме да правим някакви прогнози като перспектива, трябва да видим различните сценарии. Един от сценариите, да кажем, Путин е изключителен идиот, глупак и луд човек, който не знае какво прави. Това е пълна катастрофа и въвлича и света. И има и другата теория, че всъщност крайната цел на Путин е нещо, което ние тук и от това студио не може да видим. Но определено света върви към абсолютно преструктуриране и не говорим за Донецк и за Луганск, говорим за света.
На финала на нашия разговор любопитно ми е как гледаш ти на информацията, която дойде от Съединените американски щати за това, че съветници на Путин го били заблудили, премълчавали, колко всъщност зле върви военната инвазия в Украйна, грубо казано. Нито един план на нито една война не е бил така, както хората са го виждали на карта. Най-вероятно е заблуждаван, защото когато имаш един такъв могъщ диктатор като Путин, хората се страхуват от него. Това е едно някой на Ким Чен Ун да му каже нещо. Или пък, не дай си Боже, там... Тоест има този психологически има елемент. Има този психологически, но вижте, имаме нещо много интересно и ние нямаме отговор още на този въпрос. Русия участва в няколко войни през последните години. Да кажем, ако почнем от Афганистан, имаш някаква логика. Това е стратегически съсед, който там минават много важни пътища. Там имаше някаква логика. Има логика в Чеченската война. Това е част от територията на Русия. Зараждане на фундаменталистки движения. Има някаква логика. Участието в Сирия има някаква логика. Анексията на Крим и влизането в Грузия има логика. Тук повечето хора не виждат никаква логика да се почне мащабна война срещу една цяла държава, в която Русия влиза в блато. Ако това са архитектите на предишните войни, говорим за Шойгу и другите министри около хора, около Путин, дали са наистина сгрешили в момента или нещо ние не виждаме? Това е основният въпрос. Много ти благодаря. Беше изключително интересно за мен. Надявам се и за нашите зрители. Продължаваме да следим всички новини от Украйна и в международната ни редакция. Всички подробности в новините, които между другото следват сега.